Зоре, зоро, зорице. Илин Георгиев, привет! Здрасти! Представи се накратко. Казвам се Илин Георгиев. На 45 години ще стана сега май месец, на 5 май даже. Член съм на сдружението от година сигурно и дейността ми в това сдружение е да бъда първо член, който с своите качества на професионалист, художник и човек, да допринасям за дейностите на това сдружение. Дейности, които си възлагаме, поставяме си разни цели и ги изпълняваме накрая. Отделно от това, отговарям и за записките, които се водят по време на събранията, които водим или евентуално на някои други събития. Защо избра Сдружение Обединени български власти, след като имаше избор да избереш други подобни? Да. Това са нашите организации, влашки в България, аз ги следя и участвам, малко или много участвам от дете. Имам впечатления много отдавна, от 20 години назад, поне имам впечатления, как се развива тази наша дейност за идентичност на етноса. И на базата на тези впечатления, аз прецених с какви хора се сдружавам. Първо като хора, после като професионалисти. Какво е виждането ти в бъдеще за нашите родари и как ти би искал те да са? При падането на системата комунистическата в България, тогава и образование, интелект, култура и то така се снишава. И от началото на демокрацията до сега, това повлиява не само на нашия етнос, това повлиява и на всички в България и по света, тези промени. Така че в момента всички хора, не само нашия етнос, всички хора има едно такова пренебрежение към живота, към образованието, към култура. Следователно и нашите са повлияни. Даже в този смисъл при нас се отразява още по-добре, защото из основите в основата ни сме по-слаби. Тази констатация е тази за сега. Но за бъдеще се надявам нещата да се уравновесят и то чрез дейността на това сдружение. Имаме желание, да може да... Това ми е надеждата, как искам да ги видя. Искам да ги видя по-мотивирани, образовани, професионално развити. Следователно ще дойде и тяхната нужда такава след като има култура, след като има образование, интелект, тогава ще има и хора насреща, с които да работим. Това е моята надежда, да ги видя все по-развити, по-заинтересовани. Както казваш, образованието е на първо място за това, че би ли се ангажирал веднъж седмично да правиш онлайн курсови, напълно безплатно, на хората, които членуват в сдружението, за да се обогатят тяхните знания и да остане с поколение напред? Това сме го говорили вече по време на събранията, това сме го мислили като проекти за дейност. Написани са идеите, са написани, въпрос да минат в реализация, но преди това имаме още някакви други задачи. Така че не само аз съм готов, не само в интернет, ами и на живо. Това е написано като програма, как ще ходим ще създаваме групи учебни и професионални във връзка с образование и култура. Това ще се случи. Да. Не само аз съм готов, а и други колеги покрай мене. И може би, ако няма достатъчно хора от етноса, то ще помогнат и други на нашия етнос. Като даскали, като професионалисти, учейки другите на занаяти и на изкуства други. Каква е твоята основна вдъхновяваща сила при създаването на произведенията ти, рисувайки портрети на нашите родари от миналото?
В принцип, аз като, нали, аз трудно има художници или пък има майстори или художници на изобразителното изкуство, които могат да рисуват или могат да направят нещо по задача или така си казват, днес ще направя нещо и го правят, нали, аз пък следвам емоциите си. Тоест, без да се мотивирам от емоции, аз трудно малко успявам да правя някакви неща. И на сила, ако трябва да си възложа нещо, то не става и добре ни за мен, ни за хората, може би. Дали това ще бъде свързано с нашите хора от миналото или от сега, от настоящето ни, или пък са някакви други теми, аз следвам емоцията си. И особено сега, с работата, тази съвместните проблеми, които, нали, се сблъскаме с Сдружението, аз съм още по-провокиран да творя на тази тема. От друга страна, нали, искаме да оставим и творчество в изобразителното изкуство, свързано с етноса. Нали, аз като художник редно да оставя такова творчество, свързано с етноса. Така че моята емоция е тази, че правейки изкуство свързано с етноса, то остава за бъдещите поколения. Това ми е най-важно, че съм част от тази история, нали, правейки изобразително изкуство с нашите сюжети. Пиша, и не че пиша, ами оставям завещание на поколенията произведения, които ще бъдат част от историята, обща история. Може би отговора ще повтори. Каква е твоята творческа процедура? Как започваш и завършваш проекта ти? Да, не се повтаря. Процедурата е такава. Може би принципа е такъв. Технически аз започвам от рисунката, нали. Технически първо ми се явява в главата, нали, резултат от емоция, от чувства, после аз го правя в рисунка и оттам преминава. Дали ще премине в цвят, дали ще премине в глина, в камък, дърво. Иначе другата позиция е пак тази, емоционалната, нали. Прямо проектите, тези, които решават да правят, нали, така казано проекти. Дали такъв е принципът? Технически първо рисунка, после материал. Защо хората трябва да се доверят на Сдружение Обединени български власти? Пак заради, нали, защо трябва да се доверят на този екип? На същия принцип, който аз се доверих, който аз прецених какъв е Никола, примерно, какъв е Иван, каква е Стилияна, какъв е Васил. На този принцип на моята преценка, нали, тази като на уж интелигентен човек, виждайки отсреща какви хора са, нали, аз преценявам с какъв човек си имам работа. Нали, надявам се да нямам грешни представи, но съдейки, базирайки се на опита, който имам до сега, мисля, че не съм сгрешил. И че на този принцип всеки един трябва да прецени какви хора са насреща. После, нали, велики, Библията първо е казано, после велики други личности ги е повторил, както и Васил Левски България, по делата ще ги познаете. Тоест, ще се види, то ще се проличи. Едно след друго, като се свършат задачи, които са обявени и казани и после, нали, действително реализиране, това не е малко доказателство, че тези хора са кадърни. Нали, за това те трябва да се доверят на това дружество и да го следват, защото те ще се докажат или са доказали с труда си и с професионалистите вътре в него, от тях. Апел към хората за обединение? По принцип, нашите власти на чисто такова на психично ниво, нали, подсъзнателно те са си обединени. Ние се обичаме един друг. Нали, подсъзнателно ние се обичаме. Това, че нали, има много доказателства за това
Нали, първото доказателство е по улиците, като засечем, като са така пресечем или като се погледнем, ние се усещаме кой е. Апелът ми към хората е просто да следят за сега дейността, да участват поне с присъствието си в началото, а после като повярват, нали, нека да поемат щафетата, както примерно ще има хора възрастни, изморени, които нали, ще останат така в задните редици, но е нужно млади хора след това. Така че принципът е такъв, може би. Нека в началото, нека да наблюдават и да преценяват, после младите да поемат. Последен въпрос. Ако ти имаш и днес възможността, силата да промениш нещо, за да има полза след 10 години или в бъдеще за нашите родари, какво би било това? Промяна няма какво да променя. По-скоро трябва да се промени. От тук нататък трябва ние да работим като организатори, трябва да работим за това, за този професионализъм, за тази култура, за тези образования, различни спрямо нуждите на хората. А след 10 години промяната ще се получи, ще бъде наяве. Елин Георгиев, благодаря ти за интервюто. И аз благодаря. Чао! Старите хора събуждаш, малките деца разплакваш. Старите хора събуждаш, малките деца разплакваш. Във всяка къща дете имаше, във всяка къща дете плачеше. В нашата дете нямаше който да плаче.